И така, старт на летния сезон в Несебър. Официалната част е до вечера и включва церемония, на която ще присъстват президентът и служебни министри. На този фон излезе информацията, че само 22 плажа от 300 у нас са отличени, прощавайте, с син флаг. Но пък повечето чисти плажове са именно такива в Несебър. Включваме сега Цеца Алексова с повече подробности. Цеци, здравей! Здравейте от южния плаж в Несебър. Това е една от 22-те плажни ивици, които тази година ще получат престижното звание Син флаг за едни от най-добрите плажове не само в страната ни, но в Европа и света. Но какви са критериите, на които всички отличени ивици трябва да отговарят? Сега очакваме отговор на този въпрос от Станимир Георгиев, който е председател на Сдружение на движението в България. Здравейте, господин Георгиев, наистина сериозно присъствие на български ивици в тази класация. Какви са критериите обаче, които трябваше да изпълнят, за да получат този син флаг? Критериите на програмата Син флаг са доста строги. Групирани са в 4 категории. Една от тях засяга качеството на водите за къпане, другата засяга информираност, образователни инициативи, които трябва да се предоставят на плажовете. Безопасността и услугите е следващата категория и екологосъобразното управление на ивицата през целия сезон. Кои бяха институциите, които трябваше да дадат тази оценка? Само движението Син флаг. Предполагам, че вие работите и с институции, които пък трябва да удостоверят фактите. Реално оценката на всички кандидати за наградата Син флаг преминава през няколко тура. Първоначално Българско движение Син флаг пресява на своето национално жури българските кандидати, предлага ги на международната координация на Син флаг и вече кулминацията е решението на международното жури, което се състои от най-авторитетните световни организации. Световната туристическа организация, ЮНЕСКО, е част също от международното жури. Международната организация за околна среда на Обединените нации също е член. Браншови организации, така че на много високо ниво се пресяват плажовете и се радвам, че заключението на международното жури за 24-та година включва и нашите 22 ивици, които кандидатстваха. За мен е огромна чест за поредна година да обявя, че най-добрите български плажове отново са отличени с престижния Син флаг. В ръцете си държите един Син флаг и сега ще го връчите на концесионера на тази плажна ивица. Можете да го направите в нашия ефир. Това е концесионерът, който при всички случаи ще бъде изключително доволен от оценката за работата. Кирил Спасов, първо честито. Благодаря. Доволен ли сте от това признание и какво ви костваше, за да бъде този Син флаг отново във вашите ръце, а по-късно и на плажната ивица? Разбираш, съм доволен. Както каза господин Георгиев преди малко, наистина критериите са много строги и високи. За плажната ивица в Несебър ние за пета поредна година печелиме този приз и това означава, че работиме в правилната посока и аз и моят екип се гордееме много с това, че ни оценят толкова високо. За хората, които не знаят, аз бих го приличил като звезда Мишлен за един ресторант, т.е. етикет за качество. Така че просто наистина много се гордеем с това нещо за пореден път, че го печелиме. Колко са ивиците, на които вие сте стопани, за които се грижите и които получават това престижно отличие? Аз се грижа за 4 ивици, за Несебър, Созопол, Хармани, Созопол централен и за Поморие. Тази година и 4-те ивици печелят Син флаг. Един от основните ангажименти, които трябваше да изпълните, това е достъпна среда за хората в неравностойно положение. Какви бяха изискванията и от кога всъщност влязоха в сила? Да, тази година, в началото на годината, има промяна в ЗУЧК и всички концесионери вече са задължени да осигуряват свободен достъп за хора с увреждания. Но както вие знаете, самите изисквания на Син флаг това нещо го изискват и ние доста по-рано сме го осигурили този достъп за хора с увреждания. Господин Георгиев, колко са плажните ивици, които не успяха да получат това признание? Мисля, че в началото на сезона ние с вас и говорихме и вие казахте, че има сериозен интерес да кандидатства.
За радост всички, които кандидатстваха, получиха наградата, което е заслуга както на самите концесионери, но на нашата организация, която от години подготвя много качествени кандидатури, документации. Има интерес от други плажове, за съжаление много плах и през тази година не се включиха. Разчитаме през следващата да се включат отново. Благодаря ви за този разговор. На вас, господин Спасов, още веднъж честито и призива към всички тези плажни ивици, които, както каза господин Георгиев, са имали желание, но по една или друга причина не са стигнали до това да кандидатстват за престижното отличие. Нека да го направят. Знаете, че в началото на годината излезе една класация, в която плажът на Слънчев бряг се оказа, че е на 84-то място в света от 100 топ дестинации. Така че по-хубаво от това българските плажове да участват, да са оценени и да фигурират в такива класации едва ли има. Цеци, за тази информация сега от Цеца Алексова. Оставаме на българското Черноморие, но отиваме към община Варна, която също дава старт на туристическия сезон с концерт, лазерно шоу и изненади, но не днес, а утре. Емил Дамянов ще ни разкаже повече, както и за това, с какви нагласи са от бранша и какви очаквания имат за предстоящия сезон. Емо, здравей! Здравейте! Традиционно Варна ще открие летния туристически сезон с богата програма, като кулминацията ще бъде големият концерт-спектакъл на входа на Морската градина. А иначе Варна, като утвърдена туристическа дестинация, вече е в очакване и на първите летни гости. За да коментираме темата, тук при мен е председателят на Варненската асоциация на ресторантьорите и хотелиерите Павлин Косев. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вас, на вашите зрители! Господин Косев, какви са вашите очаквания за сезона? Смятам, че сезонът ще бъде доста добър. Не смеем да се изхвърляме с твърде така силни думи, защото виждаме последните години, че излизат форс-мажорни така предизвикателства, най-вече към бранш туризъм, които възпрепятстват по една или друга причина нашия бизнес. Но очакваме един добър сезон. Това откриване и закриване сезона е малко нож две острията, защото специално Варна вече се утвърди като туристическа дестинация на 4 сезона. Дори тази сутрин хотелът, който в момента снимаме, изпратихме голям автобус с испански туристи, които въпреки така по-хладното време са избрали Варна като туристическа дестинация за културен и така екскурзионни туристи, които посещават Варна, региона, имат винен тест и най-интересни такива неща, които те са си в богатата програма от туроператора. Абсолютно, така казахте, испанци, но от кои държави се очаква да преобладават най-много туристи това лято? Стига сме говорили за лятото. Говорим за целогодишно, защото още така излизайки от зимния период, да ви кажа, от цял свят имаме туристи. Естествено, че лятото обемите са доста по-големи. Естествено, че така националности са по-изявени, но като цяло Варна е предпочитана от всякакви туристи, дори екзотични, от Япония, от Китай имаме туристи. Руснаците, които са с рестрикции, търсят всякакви възможности също да дойдат тук при нас, минават през турските авиолинии само и само да дойдат да посетят Варна. Така че имаме от всякъде. Специално за лятото, традиционно, малко тривиално вече го казваме, но румънци ще има доста така голям обем румънски туристи. Имаме полски, чешки туристи, германски туристи. Това са така основните пазари, които ще преобладават тук, особено в Северното ни Черноморие. За съжаление, полетите продължават да са все така проблеми, така, как да кажа, като бариера някаква, защото свързаността, логистиката е много важна, за да имаме по-голям сезон, за да имаме повече туристи от повече държави. И в това отношение, доколкото съм така в течение на нещата, и община Варна, и вчера имаше едно голямо събитие на Златни пясъци, където бяха се събрали всички кметове и господин Николов от Бургас също беше, които така всички се стремят и правят всичко възможно да подпомагат авиокомпаниите, за да имаме повече самолети, повече чартери, за да може да подсилим сезона и да ива по периферията, да може и в есенно-зимния период също да е така силен сезон. То се отнася до проблема с персонала, за който говорихме преди известно време. Какво се случва там?
Вижте, това също смятам, че прекалено се преекспонира. Проблем с персонала има във всички бизнеси. Да, проблем е категорично, но туризма не трябва да го сочим само с така с пръст като бизнес, който е най-много проблеми в, с персонала. Да, туризма е голям бранш, да, много, твърде много служители са заети и това е една от причините за да търсим, нали, повече кадри и да имаме недостиг, но с алтернативите, които имаме от трети страни, смятам, че това е една така възможност, която попълва дупките и се справяме добре. Разбира се, менеджмент, който има отношение към персонала, който знае как да мотивира, който спазва всички останали неща, нали, не само пари, защото служителите не работят само за пари, определено много по-лесно се намира кадри и кадрите започват да търсят такива работодатели, защото вече с тази интернет информация, която имаме, служителите много лесно намират форуми, където се споделя кой работодател е коректен, кой не е и така нататък. Така че с персонала трудно е, но се справяме. А другото, което забелязвам тук последно време, големи хотелери започнаха да търсят алтернативни методи за намиране на български персонал, което е много интересно. Оказва се, колкото и странно да звучи, че в малките населени места има млади кадри над 18 годишна възраст, които по една или друга причина не знаят как или не нямат смелостта да си намерят работа. Това е странно, но е факт, който го отчитаме. И хотелиерите търсим всякакви начини, ходим лично с тях, се срещаме, правим такива срещи, групови интервюта и най-различни нетрадиционни начини само и само да си намерим български кадри, които естествено са приоритет за нашия бизнес. За градските хотели искам също да кажа, така изпращаме една добра зимен, един добър зимен период с една много добра заетост. Дори хотела ни последните дни над 90-95%. Даже оня ден бяхме на овербукинг, бяхме над 100% имахме резервации. Забелязвам последно време, че във Варна доста бизнеса раздвижи пътуващите бизнес и корпоративни клиенти. Доста се забелязва това раздвижване. И другото, което забелязваме е, че медиите обичат и големите новини, да ви кажа една от новините, които сега нали, я забелязвам. Новия тип туристи, които влизат в градските хотели, това са блежър туристите. От бизнес и от лежър, блежър, това е новия тип туристи, които влизат. Това са туристи, които идват по работа, които си организират добре времето и свършват по-навреме. И тук на рецепция много често започваме да имаме въпроси, къде мога да се разхоря, къде мога да видя някаква забележителност или къде мога да отида на спа. Примерно Сити Константин и Елена има страхотно спа, което целогодишно работи. Така че тези блежър туристи все повече стават и се радваме на една добра заетост за градските хотели. Много ви благодаря. Това за сега от тук. Лора, обратно към теб. Да, благодаря ти, Емо. Разбрахме, че имаме плежър туристи. Така приключваме. Уважаеми зрители, хубави събота и неделя.